Сега, уважаеми зрители, сменяме темата рязко. Идваме си тук в България, защото вчера се разигра един случай. Мъж се барикадира в санданското село Вълково, след като простреля човек и взе заложници. Забележете, заложническата криза беше излъчена и наживо в Фейсбук. Антон Чавдаров сега с подробностите за случая, часове след като се стигна до развръзката, а доколкото разбирам, задържания вече е и с обвинение за опит за убийство. Тони, здравей! Здравейте. Да, точно така. Всичко това, което казвате, Лора, е вярно. Може би ще започна с това, с тази особеност, че наистина мъжът, похитителят, беше решил това, което прави, това, което беше решил да направи, да излъчва наживо в социалните мрежи и може би няколко часа наред неговите приятели в социалните мрежи можеха да следят какво точно прави той, а какви бяха неговите действия. Дошъл е от Лом, тук в село Вълково, с идеята да убеждава своята бивша годеница да се върне при него. Поради ревност обаче избухва скандал между двамата. В къщата са били родителите на жената. Мъжът е стрелял по своя бивш тъст, който е ранен в рамото. Такава беше първоначалната информация. След това се оказа, че неговото състояние е по-тежко и той е бил транспортиран към болницата в Пирогов. В крайна сметка похитителят е позволил да му бъде оказана медицинска помощ, след като го е прострелял. Останалите заложници обаче са били жената, бившата му жена и нейната майка. Това продължава няколко часа, докато в крайна сметка полицаите успяват да убедят мъжа, че трябва да се предаде, без да наранява преди това бившата си годеница. Това, което можем да кажем, да, че мъжът е криминално проявен за притежание на незаконно притежание на оръжия. С два пистолета е работил вчера. Той и двата са незаконно притежавани. Предлагам ви сега да видим какво каза вчера главният секретар на МВР Живко Коцев. Никой не го познал тук. Той е от Лом. А жените с него, които са вътре? И жените, това е жена му. Едното. И как разбрахте ги от интернет? Не, ние сме комши. Чухме там, че звънахме на полиция да дойдат и така. Какво чухте? Имаше изстрели, да. Колко изстрела чухте? Сега колко не сме ги броили. Той по негови думи каза, че 6 пъти е стрелял. Човека е прострелян. София го закараха. Извършителят е задържан, неутрализиран е. И в момента с него се провеждат процесуални действия. Същият е от град Лом, на 41 години, криминално проявен. Мотива за стрелбата и за похищението в последствие е изцяло ревностен. Деянието е извършено с два незаконни пистолета. Установихме, че е имал проблеми, лежал в психиатрично заведение. Т.е. той си е изключително опасен. Районът, в който се случи заложническата криза, продължава да е отцепен от полицията, но всичко тук във Вълково вече изглежда доста по-спокойно, след като снощи наистина напрежението цареше, хората бяха излезли, за да проследят какво в крайна сметка ще се случи. Сега вече всичко изглежда доста по-спокойно. Добрата новина е, че в крайна сметка тази криза приключи без двете жени да бъдат ранени, но все пак отбелязваме, че има ранен мъж, той е настанен в Пирогов. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Продължаваме темата сега с криминалния психолог.